С вас до свършика на века. Свършика на века не е дошъл, значи Исус е с нас. Църква слуша гласа Божия. Църква слуша и гласът Божий. Господи, аллилуйя, Господи, аллилуйя.
всякий день. Ти на поставлі всі дряки, свічки земні суети, дрожче здраво за Ісуса, сіле в небе те крепі. Рабо ти згода смело, хвалися не поламе, скоро тож ти тебе знаградить небе. Господине, алілуя! Господине, алілуя! Господине, алілуя! Церква Божа, чакай спаса всякий день, а серце то нікого не дав, ти беру дома. Нема скрбі, нема нікакого сльоза. Там, коли добрі Ісуса, ще живе я з песента, ще му пея, ще му хвора вечну ста. Господине, алілуя! Господине, алілуя! Господине, алілуя! Церкво Боже, чакай спаса всякий день. Стига, нали? Четири, пет. Така, 13 глава стигнахме, ако не се лъжа. От Светото Евангелие от Йоанна. А преди празника на Пасхата Исус, знайки, че е настанал часът му да премине от този свят към Отца, като беше възлюбил своите, които бяха на света, до край ги възлюби. И когато беше готова вечерята, като вече дяволът беше внушил в сърцето на Юда Симонов и Искариотски да го предаде, като знаеше Исус, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, съвлече мантията си, взе кърпа и се препаса. После наля вода в умивалника и почна да мие нозете на учениците и да ги изтрива с кърпата, с която бе препасен. И тъй идва при Симон Петър, той му казва: Господи, ти ли ще ми умиеш нозете? Исус в отговор му рече: това, което аз правя, ти сега не знаеш, но после ще разбереш. Петър му каза: ти няма да умиеш моите нозе до века. Исус му отговори: ако не те умия, нямаш дял с мен. Симон Петър му казва: Господи, не само нозете, но и ръцете и главата. Исус му казва: който се е окъпал, няма нужда да умие друго, освен нозете си, но е цял чист, а вие сте чисти, но не всички. Защото той знаеше онзи, който щеше да го предаде, затова и каза: не всички сте чисти. И като умие нозете им и си взе мантията, седна пак и им рече: знаете ли какво ви сторих? Вие ме наричате учители, Господ, и добре казвате, защото съм такъв. И тъй, ако аз, Господ и учител, ви умих нозете, то и вие сте длъжни един на друг да си умивате нозете. Защото ви дадох пример да правите и вие, каквото аз направих на вас. Истина, истина ви казвам, слугата не е по-горен от господаря си, нито пратеникът е по-горен от този, който го е изпратил. Като знаете това, блажени сте, ако го извършвате. Не говоря на всички вас, аз зная кои съм избрал, но това стана, за да се сбъдне писанието: който яде хляба ми, той вдигна своята пета против мене. От сега ви казвам това нещо преди да е станало. Та когато стане, да повярвате, че съм аз това, което рекох. Истина, истина ви казвам: който приема онзи, когото аз пращам,
мене приема и който приема мене, приема този, който ме е пратил. Като рече това, Исус се развълнува в духа си и заяви, казвайки: истина, истина ми казвам, че един от вас ще ме предаде. Учените се погледнаха помежду си, недоумявайки за кого говори, а на трапезата един от учениците, когато Исус обичаше, беше се облегнал на Исусовото лоно. Затова Симон Петър му казва: кимва, и му казва: кажи ни за кого говори. А той, като се извърна към Исуса, попита го: Господи, кой е? Исус отговори: той е този, на когото ще потопя залък и ще му го дам. И тъй, като натопи залък, взе и го подаде на Юда Симонов Искариотски. И тогава след залъга Сатана влезе в него. И така Исус му каза: каквото вършиш, върши по-скоро. А никой от седящите на трапезата не разбра защо му каза това. Защото някой мислеха, понеже Юда държеше и касата, че Исус му казва: купи каквото ни трябва за празника или дай нещо на сиромаст. И тъй, като взе залъка, той веднага излезе, а беше нощ. Айде, край. А когато излезе, Исус каза: сега се прослави човешкия син и Бог се прослави в него. И Бог ще го прослави в себе си и скоро ще го прослави. Дечица, още малко съм с вас. Ще ме търсите и както рекох на юдеите, така и на вас казвам сега. Където отивам аз, вие не можете да дойдете. Нова заповед ви давам. Да се любите един друг, както аз ви възлюбих, така и вие да се любите един друг. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Симон Петър му каза: Господи, къде отиваш? Исус отговори: където отивам, не можеш сега да дойдеш след мене, но после ще дойдеш. Петър му каза: Господи, защо да не мога да дойда след тебе сега? Живота си ще дам за тебе. Исус отговори: живота ли си за мене ще дадеш? Истина, истина ти казвам, петелът няма да пропее, преди да си се отрекал три пъти от мене. Амин. Това е 13 глава. Така, може да седнете. Исус измива краката на своите ученици. И тук има спорове, нали? Божия църква има такъв обичай. И следва това нареждане, защото Исус го нареди. Ако аз ви измих краката, вие сте длъжни. Това е задължение, едни други да си измивате краката. Трябва да ви кажа, че преди години, където ходихме по провинцията, когато отидеме в някой дом, трябва там да приспиме. Стопанина слага легена, взима кърпата и измива краката на гости. Така беше, така е. И аз съм мил краката на гостите и моите крака са ги мили по домовете. И знаете ли това нещо как ни сближава и ни смирява? А това Господ иска. Смирете се, за да ви въздигне Господ. Обаче как ще измия краката някой, който се има за най-духовния в България и най-важния и най-духовния, да измия краката на някой сиромах там и на най. Но това има и друго значение, че ние други трябва да си измиваме не само краката, но и греховете, и да бъдем милостиви и жалостиви, и да внимаваме особено тия, които са мачкани от Сатана, защото те са мъченици, а ние бягаме от тях. Нали, такива, които са депресирани, измъчени, болни, страдащи, а ние гледаме да по-настърна. По-настърна от тях. А не трябва да бъде така. И за съжаление, тая практика вече е прекратена почти, защото се оправдаваме. Не може сега отиваме на конференция 8000 души. Как да им измием краката на 8000 души? Няма нужда на тия 8000 да им миеш краката, ама едни други може да си измият краката.
Това, което аз правя сега, отпосле ще разбереш. Симон Петър веднага, защо ти ще ми миеш краката? Защо ти, Господи, който си толкова велик? Много са примерите в живота. Аз съм слушал за... Наричал съм и за Йоан Крущарски, знаете за свети Йоан Крущарски, той миналия век, съвсем пресен. Той е изминал краката, докарвал ги в църквата, съкати, болни, такива, как им казват тия по улиците, дето спът. Обувал ги, прибирал се е бос, жена му всеки ден купува обувки и го чака и той идва пак бос. Срещнал е някой бос нека по улиците, обул го е и се прибира бос. И Бог го е благославил. И има такива случаи, нали, в живота му, къде са отивали журналисти и тогава журналисти са били наперени. Хайде да отидеме да си поддрънкаме с батюшката. Ние обаче па нема да коленичим, защото като се застава той на авона и каже Господи и всичко пада на колена. Обаче по едно време се видели, че и те са на колена. От такова помазание има в Англия Томас Бекет, един, който е бил личен приятел на краля и той е бил монах и той го вика и казва ти ще станеш тук главен епископ, прави го главен епископ и Томас Бекет почва да мие краката на хората, събира ги от улиците, храни ги в църквата, моли се за тех, моли се за болни и краля го вика, бе, ти се излагаш, бе, какво правиш, бе? Ма така е казал Спасителя. Спасителя казва да измиваме краката на тия най-малките. Той е дал пример и като е дал пример, ние също трябва да го правим. И краля праща един да го убие, когато служи в църквата на убиеца, Томас Бекет му казва, човече, много ли искаш да прекараш вечността в ада, където огъня не угасва и червене не умира, и Господ докосва това убийца и той пада и се кае. Отива при краля и казва, не мога да го убия. Той е свят човек. Обаче он е упорит. И праща друг убийец и го убиват. В крайна сметка го убиват. И след това, понеже и краля е католик, те вярвали тогавашните католици, че могат да си изкупат греховете, като се самонаказват. Завлича се пред народа и казва, бийте ме с камшици сега. Те не смеят да го бият, той е крал, как ще го бият? Бийте ме, иначе ще ви бият пат. И почва да го налага. И го канонизира Томас Бекет за светец. Сега, такива пострадали мъченици, които са изпълнявали Христовите поръчения и сега ние се мислим за най-правоверните. И какво казва апостол Павел за вдовиците? Ако е измила краката на светиите, на апостолите. Но това нещо и по друга причина се премахна, защото има и случай, сестра Ваня сигурно го познава, и брат Иван, един брат обикаляше по къщите и влиза в една ромска къща и сяда там жената да му измие краката, тя идва, нали? Това време влиза мъже и с едно дърво и като ги замела и двамата и беше направил. И той се оплаква, а веднага съобщил на жена му, Величко Симеонов, сигурно го. Той не е правил жена да ми е мъжа. Ама не е правила, къде е седнал жената му и он е циганин, като вземал дървото и оттам се обади на жена му. И жена му го, жена ми, той ми разправа, нали, брат Величко. И оттам вика, аз се прибирам, отварям, вика, портата и жена ми с една тарава, като ми удари, вика, по главата. Ти ли, бе, къде си тръгнал по къщите, бе, пророк? Не е правилно, има си ред. Жена ще мие краката на жена. Нали, мъж ще мие краката на мъж. Как ще мие мъж краката на жена? Нали е съвлазан? И обратното. Къде е тръгнал? И поради такива причини, и поради други причини, това нещо
лека по лека се, те многу работи, а то се е отстъпление. Исус го е казал, и го казвам аз, не го нареждам аз, и сега за мене ще кажат, като ме чуят, а, то е крайно. А какво съм крайен? Исус го казва. Какво е крайното? Ако аз ви измих краката и вие така сте длъжни, задължени сте един на друг да миете краката. И сте блажени, ако това е, това е заповед. Това е заповед от Исус. Ама не може сега, ама нали как може, ще дойде некой примерно министър. Ами министъра, точно той ще измие краката на един сиромах, се смири. Веднъж ме закараха в Египет, там се натрупал народ пред една църква в Египет. Викам, какво чакат тия тук, какво са натрупали? Сега вика, ще слезне един министър, некъв министър, египтянин, нали, слиза от колата, отива в църквата, препасва се, взима метлата, измива, измете и чисти буклука, измие се ръцете и оттам отива в Министерския съвет. Всека сутрин министър там отива в църквата да мие, да мие пола на църквата. Какво прави този човек? Какъв е този пример, дето ни го дава Исус? Да се величаеме. Ние сме най-знаеме, ние всичко знаеме. Какво знаеме, нищо не знаеме. Какво знаеме? Даже да знаеме Библията на Исус, това не е всичко. Тая книга е написана, казва апостол Йоан, за да може да повярвате и като имате вяра, да имате вечен живот. Ако всичко се опише, което Бог е направил, не може да поберат. Всички книги не може да поберат това, което Бог е направил. Не може ние всичко да знаем. А той пък, който каже, че всичко знае, казва апостол Павел, той в действителност нищо не знае. Той нищо не знае, защото казва, че всичко знае. И така Исус изми нозете на апостол Петър и тогава той, Господи, и главата, и ръцете, и цел ме изкъпи и ми изми. Който се е умил, няма нужда да измие друго, освен нозете си. Освен нозете си. Защото той знаеше, че не всички са чисти, затова каза, не всички са чисти. Ставаше дума за Юда Искариотски. И така, на такъв човек предател, доносник и да му измиеш краката, той си остава нечист. Защото в него има нечист дух. И сега ние говорихме днеска там с сестра ми, днеска нали, Света Ана, тя е, има имен ден. И сестра Ана, честит имен ден. Ами вика тия хора, които са обладани от този дух на Антихриста, ние трябва да се молим за тех, ние целият народ трябва да се молим, ние това трябва да се молим. Ма сестро, няма да стане и да се молиш и да им говориш. Те са предали душите си на духа на Антихриста и те се ръководят, но той е дух на Антихриста. И няма да стане, ти само си губиш време. И затова Исус е казал, не пърлите бисерите на свинете. Не хвърляйте бисерите на свинете, защото си губите времето да се разправите с хора с закоравели сърца, не искат да слушат, не искат да чуят името Исус. И тук обаче аз мисля, че въпреки това един от вас ще ме предаде, каза Исус, Исус е измил нозете и на Юда, защото пише на всички ученици изми нозете. Въпреки, че той го знае, че ще го предаде. И той му изми нозете. Обаче, той не беше чист. Защото не беше очистен от Словото. Защото той не вярваше на това Слово. Той го слушаше и го не вярваше. А когато нещо не се приеме с вяра, то няма полза. И затова ето един пример. Юда Искариотски 3 години беше с Исус. Той слушаше всичко това слово, което Исус го е говорил, той го е чул. Обаче ушите му са били запушени. Очите му са били отворени, той видял възкресението на Лазар, възкресението на сина на Найската вдовица, възкресението на дъщерята на Яир, изцелението на слепородения и другите чудеса. Видял е, че Исус оди по водата от Голгофа. Видял е, но никъде не го нарече Господ. Учителю. Учителю.
не го прие за Господ. Защо? Защото изглежда, че Юда е бил най-интелигентният и най-културният между апостолите. Други са били рибари, а той е бил учен. Бил е, завършил сигурно тия сметките финанси. Нали, завършил е финанси и е държал ковчежето и правил сметките там. И от време на време е крал. И тия финансистите да ги пази Господ, ама ние сме били с Димчо, ще ви кажа, при главни четводители. Правихте ли двойни четводства? Ами да, правихме. А защо ги правите двойни четводства? Едното четводство за преддържавата, за отчет, другото за да се правят далавери. И да ни пази Господ, нали? Не казваме, че всички четводители са такива. Да ни пази Господ. Защото ви дадох пример какво да правите. Защо ви давам пример? Да знаете, че слугата не е по-голям от господаря. Слугата не е по-голям и никой от нас да не се прави на голям. Защото ще бъде много малък. Хората не обръщат внимание на един стих от писанието, в който пета глава апостол Господ Исус Христос казва: ако някой извърши, изпълни една от най-малките мои заповеди и така научи човеците, велик ще се нарече. Но ако някой наруши една от най-малките заповеди и така учи човеците, малък ще се нарече. Така че големината на човека, неговата духовна големина не зависи от това колко знае, не зависи от това колко говори, не зависи от това какво прави, а зависи от това доколко изпълнява най-малките заповеди на Исус Христос. И ето ние сега, ето ви една малка заповед. Да измиваме нозете си един на друг. Изпълняваме ли? Мълчани. Не изпълнявам. А, вие изпълнявате. Един не изпълнява. А другите? Не. Защо не я изпълнява? А още по-страшно е, когато учим да не се изпълнява. Такава малка заповед е покриване на жените. Покриване на жените и всички срещаме една сестра, мила сестра, пастирка, жена там на площад Света Неделя. Брат Петре, успяхме! И какво бе? Какво успяхме? И вика, успяхме на Бачо Киро да свалиме покривала. Ей, викам, голема работа сте свършили вие. Нарушили сте една малка заповед. Е, как така нам? Еми, тая заповед е дадена от Святия Дух. Апостол Павел казва, ако някой е пророк, или има Святия Дух, ще разбере, че това, което аз ви пиша, е какво? Заповед. Заповед от Господ. И вие сте нарушили там една заповед от Господ и така сте научили жените. И продължавате да ги учите. И продължавате да ги научите. И затова ще бъдете мънички в Небесното Царство. Може да се имате за много вино, велики, но ще бъдете малки. И затова ние да се стараеме да изпълняваме най-малките заповеди. Има си своето значение. Всеко нещо. Аз знае, които съм избрал. Но да се сбъдне писанието, който яде хляба ми, той вдигна своята пета против мене. Та когато стане това, да повярвате. Той ги предупреди, че ще стане така. И един брат на времето, излизаме, бехме на църква в доктор Лунг. Той беше отишъл, може би, за първ път на църква и казва: защо вашия учител не е промислил за спасението на един от своите ученици? За кой, викам? Ми как за кой? За Юда Искариотски. Защо не го е спасил? Защо не му е попречил да отиде да го? Той е Бог, той трябваше му попречи да не отиде да го предаде. Но той направи, викам, всичко възможно. Всичко възможно направи, за да Юда да не отиде. Е, какво направи? Е, как какво направи? Когато дойдоха да го арестуват, той излезна и каза: кого търсите? Исуса Назаряния. Аз съм. Защо трябваше да ходи да го целува и да го предава? Аз съм. И всички видяха кой е.
И втори път ги питам. Ако мене търсите, тие оставете да си ходят. Аз съм. И като каза аз съм, те се дръпнаха и паднаха. И тук това падане, ето вижте кои падат. Кои паднаха, уния, които беха дошли да го арестуват. Аз съм, направи всичко възможно. И тук ги предупреди, един от вас ще ме предаде. Обаче, защо не се спря? Защо не се спря? Защото той вече беше се покорил в душата си, в ума си, в сърцето си, беше готов да служи на дявола, да стане доносник и предател. И затова, когато взема залъга, тук четеме, че Сатана след залъга влезна в него. Как влезна? Тайна. Тайна е, но той стана един... Исус казваше, един от вас е дявол. Не аз ли избрах вас, но един от вас е дявол. И сега тук излизат разни професори, академици и говорят, че всичко това било нагласено. Исус Христос се споразумел с Юда Искариотски и му казал, отивай сега, той по негова заповед е отишъл и го е предал. И използвате този стих тук, каквото ще правиш, ще вършиш, върши го по-скоро. Нали? И Исус е знал, и Юда е знал, и така са се разбрали, дойде да го предадат, за той да се прослави. Исус е търсил слава. Ей, академичета, човечета, абе каква слава вие търсите, ще търси Исус слава, бе. Той преди да е създаден света, е целият в слава и чрез него всичко е станало. Каква слава ще търси той, Исус, ще търси слава на кръста. И това го пишете, го разпространяват. Нарочно било направено, така било нагласено и не знам какво било направено. Нищо не е направено, трябваше да се удовлетвори правдата, истината, справедливостта, че за всеки грях трябва да се плати и някой трябваше да плати. И той доброволно, сам, без никой да го кара на сила, Бог не го караше на сила, но сам даде живота си, за да плати моята цена, защото цената за моите грехове беше там, в огъня, където червея не умира и огъня не угасва. На всеки един човек, който е на тая земя, мястото ни беше там, но той ни избави, той ни измъкна от там, като даде себе си откуп за моите и за вашите грехове. Развълнува се в душата си, един от вас ще ме предаде. Да знае, да обичаш един човек, да му помагаш цял живот, да си с него, да го учиш, да го ръководиш и да знае, че той отива и те предава. Отива и те предава, не може да не се развълнуваш. Той е на когото натопя залъка. Натопи му залъка и Сатана влезна в него. И когато Юда излезна, сега вече Исус го нема, Исус им казва, сега се прославя човешкия син и Бог се прославя в него. И Бог ще го прослави в себе си и скоро ще го прослави. Дечица, дечица, още малко съм с вас. Ще ме търсите и както рекох на юдеите, така и на вас казвам, сега, където аз отивам, вие не можете да дойдете. Вие сега не можете да дойдете, но после ще дойдете. И нова заповед ви давам. Ето е новата заповед. Заповедта на Новия Завет. Да се любите един друг, защото аз ви възлюбих и вие да се любите един друг. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. По това ще познаят. Не по знанието ни, не по чудесата ни, не по големите работи, които правиме, а по това, че имаме любов помежду си. Че се обичаме като сродници, като сродници, като роднини, като приятели. Ако имаме такава любов, за съжаление, истината е такава, че
Поради увеличението на беззаконието, любовта от мнозинството ще охладне. И тя е охладняла. И тя е охладняла. Вие знаете колко се бълва, колко приказки се изговарят. Една деноминация против друга, едни християни против други, против пастири, против свещеници, едни против други, едни синове на Юда вмъкнали се там или за вербуване да хулят християните, да пишат доноси и клевети против тия, за които Исус е умрял. И така любовта е охладняла. И все пак, когато срещнем някой християнин, аз изпомням различни случаи, когато съм се срещал с непознати християни, мога да кажа също, което казваха учениците му, които отиваха за Емал. Не гореше ли сърцето ни в нас, когато разговаряхме с него? Един ден се качих на бутонец на влака, или аз пътуваха оттам, майче се качи една жена, седна срещу мене, извади си кърпата, сложи си я на главата, извади Библията и започна да чете. И аз я заговорих, казвам, слава на Бога, сеща. Тя се усмихна, слава на Бога. Християни ли сте? Да. Вярваща, радвам се, викам, веднага си сложите кърпата. Ами не бех убедена, обаче Господ ми даде откровение винаги, когато чета Словото и се моля да спокривам главата. Заговорихме се и чувствам, че говоря с роднина. Говоря с роднина. Така е било и по чужбина, като срещна. Обикновено говореха, че германците много мразили българите. Така говореха моите колеги. Германците вика, не могат да ни понасят българите. Ние отиваме командировка, внимавайте там, не знам какво. Внимавайте. Отивам аз в Дрезден, показват ми квартирата, идва там хазайката, казва ми квартира, тук ви е спалната. Влизам аз вътре и там над спалната две ръце, нали, събрани за молитва. Разбрах, че са християни. И им казвам там на преводача, слава на Бога, аз съм християнин, радвам се. Така ли и те веднага се промениха? Светнаха им лицата. Сутринта ме канат на кафе, на чай, на такова. Вика, бе, ти кой ми направи на тия германци? Толкова са студени към българите. Нищо не съм им правил, бе. Нищо. Отивам в Египет. Събрали се там нашите управници. Имаше нещо празник, сигурно. Не знам кой е било, 1 май ли. И се подигра с християните и ме викат мен там. Аз седнах на трапезата, на дълга трапеза, наседали там шефовете. И нещо, някакъв чете, някои подигравки против Исус, против майката на Исус. И аз само помислих вътре в сърцето си. Викам, Господи, аз от тая бех вземал няколко пъстъци, и ги оставих. От тая трапеза няма да ям. И като че ли този, който прислужваше арабина, дойде, всичко взема, което е пред мене, наслага в една тава и го отнесе. От мен стана празна. Все едно той ме чу. Аз в себе си го казах. И казах, другаро Благое, мога ли да напусна този банкет? Разбира се, свободен си. Чао. На другия ден арабите идват там. Един ми носи дини, друг ми носи грозде, друг носи пъпеш. Кво правите? Кво правите вие? Ма вика, ти си човек на Аллах. И къде познахте, че съм човек на Аллах? Ма не, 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 ти си човек на Аллах, викам. А те слушат, че се подиграват с мен. Викам, откъде разбрахте? Ами вика, това дето се подиграваше с тебе, вчера излезнал от тука, качил се на колата и се ударил вика в една топола. Дето се подиграваше с Исус и с теб, се ударил в една топола.
И она пристига сутринта, колега, може ли да ме изтеглиш? Викам, ко да ти изтегла сега? Мисля си и викам, Господи, но заради думата ти, ти казваш, добро правете на ония, които ви пак остят. Добро правете на ония, които ви ходят. И го изтегла. Разбирате ли, че тия хора, които са наши братя, сестри, къде ще да се на Северния полюс, къде ще да се Господ ни събира, ние разбираме, че сме роднини и брати и сестри. Същото беше в Израел, същото беше в Сърбия, Македония, много големо гостоприемство в Колешино, едно село там до Струмица. Всички там в селото казват, че са българи. На Струмица е дадена на Македония, на не на Македония, на Югославия на времето. Другаря Димитров, заедно с другаря Тито, отрезали са там едно парче, Босилеград, нали, и Струмица. Вика, ние сме българи. Цялото село до един, всеки дом са християни. И като ни поведаха, брато, трябва да влезеш и в моя дом. И да кажеш мир и на моя дом, защото където влизаме ние казваме мир на този дом, както така пише. Елай в моя дом, седим 5 минути. Брато, айде, идеме и до нас. От къща на хората, като мечка ни водиха там и селото, да влезем във всеки дом и да ги благословим. И всеки слага трапеза, викаме, а не може, ние да ядеме цел ден да се водиме насам натам. Тия хора са мои роднини в Колешино. И Бог ги върши тия работа. И един ден говориме, не знам, с тебе ли бехме в... На дружба бехме в кафето и аз им разказвам този случай и зад гърба ни става един човек и казва, какво говори за Колешино? Викам, бех в Колешино. Ти ли беше? Помниш? Вика, аз съм от Колешино. Аз съм, вика, от Колешино, бе, човек. Ма знаеш ли, че и президента ни е от Колешино? Той е президент, дето го убиха. Катастрофира самолета Уштовалова. Еми, той е от родители християни, затова са го гръмнали. Затова са го гръмнали. И този човек си зарадва, като аз съм от Колешино. И ние, еми, ние сме роднини. Роднини сме, християните по целия свят. По това ще ни познават. А не по това, че се въоръжиме сега в Северна Ирландия, католици срещу протестанти се трепат и гърмат. Нито едните са християни, нито другите. Щом са вземали автоматите, не са християни. Е, това не са изпълнили. Това не са изпълнили. Те не са ученици на Христос. Не може да взривяват, нали, там магазини и други работи, да пърля бомби там и аз съм протестант. Никакъв протестант не. И он е пас картечницата, той па е католик. Нито е католик, нито той е протестант. Това са терористи. Революционери, които си записат името такъв или инакъв, както гледах един филм на времето на Колчак, там армията, православни, да изтрепеме евреите. Какво ще ги изтрепете? Изтрепахте, ама вас ми изтрепаха накрая. Не може, ако сме християни, не трябва да убиваме. Защото така пише, нали? Откровение е казано, нито един убиец няма да види лицето на Бога. Освен ако се покае, разбира се, и се промени. И така продължаваме ние с 13 глава. И казва на ученици, те не могат да дойдат. Обаче апостол Петър, а как да не мога, аз ще дойда. Аз ще дойда, казва. Но пак Исус му отговори, където отивам, не можеш сега да дойдеш. Но после ще дойдеш. И знаете, че апостол Петър е бил разпънат надолу с главата, отишъл е. А сега Исус отиваше на кръста. Къде ще дойдат те? И тогава апостол Петър, аз ли живота си ще дам за тебе? Исус му отговори,
Живота си ли ще дадеш за мене? Истина, истина ти казвам, петелът няма да пропее, преди да си се отрекал три пъти от мене. Исус знаеше всичко, защото е вездесъщ. Той знае всичко, каквото има да стане. И Бог знае всичко, каквото има да стане, как ще стане. Нали, може криво да ме разберете, но нали, знаете, че тук, ако брат Пулев искаше да стане световен шампион и се дигна голем шум, тук деца пишат такова по вестници, по телевизия, радио, всички, цяла България, ако брат това е да бие. Обаче аз имах едно видение, че ако брат Пулев падна един път, втори път. Събори го на другия, втори път, два пъти. И точно така два пъти го събори. Така както го видях. По същия начин имаше едно световно първенство на времето и играеха Югославия-България. И всички читаха, че Югославия ще победи. Но аз видях как станаха голове. Бошков подаде на Аспарухов, Аспарухов кара първия гол. След това Бошков кара втория гол. И когато се препираха моите колеги там, началници, нали, говорят, аз им казвам, така ще стане, така и така и така. Това ще бъде. Защото Бог знае каква всяка стъпка на хората, къде ще стъпат, какво ще направят. И ние това не си даваме сме. Но ако ние се покаем, иначе ще стане. Ама това ще стане. Нема, ще стане това, което Бог вижда, че ще стане. И точно така стана на този футболен матч. И после дойдох и моя, като влезнах в цеха, всички ми гледаха така. И моя шеф, абе, ти откъде знаеш ли, че така ще стане? Отгоре. Оттам знае. Предварително всемогъщия Бог вижда утре какво аз ще направя и какво ти ще направиш. Той ни вижда. Вижда ни как, докъде ще стигне. Вижда ни какво правим. И така трябва да живеем, да знаем, че Той е тук до нас. Гледа ни какво правим и какви номера правим. Какви дяволици измисляме, как искаме някой да го съблазним, па други да го излъжеме. Дали отидеме на пазара, той те лъже, он те лъже. Купиха ми една безна такава за мерене. Е, нема, никой не ми е дал точно до сега. 5 грама, 10 грама, но по-малко се ще ми излъжат. Ами Бог да ги благослови, нали? Ма защо? Кога казва Господ, ще ви благослови? Когато направите капаните си верни. Не може да лъжеме и Господ да ни благослови. Не може да хитруваме. Това няма да правим, това няма да правим. А и също не трябва и да се перчиме, че кой? Аз? Това? За Бога? Не знам какво ще направя. Нищо не направиш. Ако Господ се оттегли, капитулираш. Само да се отдръпне от нас и сме свършили. И по-надолу ще видим какво направи апостол Петър. Три пъти се отрече. На смърт ще отида, в затвора ще отида, това ще направя. Верно, и аз съм му казвал. Какво като ме пратите в затвора? Ще ми осигурите храна, облекло, осветление, утопление, но Господ беше с мене тогава. Аз се помолих и си казвам, ето пред вас, когато застанах пред вратата там, беше ме страх. Казвам, чувал съм, Господи, а имаше една редица полицаи, там сигурно се сменяваха. Нещо викам ти, ако почват да ме подават един на друг, докато стигнат до вратата, Господи, страх ме! Обаче ти си казал, Исусе, когато ви извикат пред управници, пред царе, пред началници, не мислете какво ще говорите, в същия ден Святия Дух ще ви каже какво да говорите. Не искам да мисля, влизам. Влизам. О, вие ли сте пет? Да, заповядай. Двама са такива следователи, сядам на стола и такъв мир ме изпълни. И като започнахме да говорим, аз почнах да им задавам въпроси. Все едно аз съм следовател, а те са.
нервират се, карат се, почнаха да крещат. Аз седа и Господ ми дава мир и спокойствие. 7 години затвор. Това не е голема работа. 7 години затвор, там ще бъде на топло. Затвора, храна, облекло, отоплени, осветлени. Обаче, ако Господ беше се дръпнал на един метър от мене, нямаше да бъде така. И аз вярвам, че това Той го направи. Той го направи. Днеска пак говорихме нещо за това, че като ме наказаха там, пуска ми директора две заповеди за наказание. Защото от 8 на 2 разряд. Нема право. По кодекс на труда не мога да ми намали повече от 2 разряда. А обаче той е една след друга заповеди. Отивам при него и защо си ме наказва? Аз съм директор да наказвам, па ти прави какво искаш, оди се оплаквай къде. Не, не, аз няма да се оплаквам, скъсах заповеди и пърних в кош. Няма да се оплаквам. Аз съм християн и няма да се оплаквам. Но аз искам да знам какво съм сгрешил, какво ми е престъплението, за да мога да се поправя. Да мога да си поправя живота, бе. Ти ме наказваш, да знам какво ме наказва. Ами, псувал си ме на майка. Ама аз съм християн и не псувам. Така дума в устата ми не излиза. Така ми каза. Така ти каза. Съжалявам и сега го казвам. Съжалявам. Сънувах след това сън, че Господ Исус му говори директно на него. Не го преследвай, защото ще умреш. А той каза, как ще стане тая работа? Е, така ще стане. И както седеш на земята, пожарът се изправя пред него. О! Напуснах завода, срещаме един член от партийното бюро, там и каза, е, сега как се чувстваш? Е, чак сега разбрах, защо Левски и Ботев са се борили, викам, за свободата. Ама то свободата било нещо много хубава работа. Ама аз съм бил роб тук в този завод. Сега се чувствам свободен. Свободен! Той ме гледа така. Ма така е. Не се плашете, че те оволна здравата. И колкото ме волиш? Колкото ме волиш? Господ няма да ни остави гладни, жадни. Няма да ни остави. Но не ние да се перчиме, а с Него. Господи, тръгвам в Твоето име. Пази ме. И благодаря на Бога. До сега ме опазил. Скоро некои ми казваше, чел некои изцелени, че с вера в Бога. Това не е верно, това не е тогава писал Петър, аз си измислих. Аз съм го писал с твърдата увереност, че това, което пише там е така, както съм го изживал. А който по друг начин го изживал, нека ми се обади. Да ми каже, ето тук не е било така. Да дойди и да каже, че не е така. Затова Господ ще ни пази и ще ни помага, но Той иска ние да изпълним тая нова заповед. Да обичаме братята и сестрите. Да ги обичаме, да се грижим. За всички, най-мъничките и най-големите. Най-големите и най-мъничките. И да им помагаме, кой с каквото може. Един може да помогне с едно, друг с друго. Да помагаме. Защото съдния ден ще дойде и ще каже. Гладен бех, нахранихте ме, жаден бех, напоихте ме, странни бех, приехте ме, тъмница, походихте ме, болен бех, посетихте ме и сега ме укоряват мен и някой казва, къде си тръгнал по домовете ме, къде ще ходиш? Ема така казва Исус. Как казва, щом те покана, трябва да отиде. За съжаление, някой път си играят с нас. Поговорихме вчера, да отидем, намери ми двама майстори, да отидем и вика, се оговорихме да отидем да видят майсторите, какво трябва да се направи, тече и в къщата, тя си спряла тока на такива на свещи, да не стане късъединение, нещо да се направи и казвам, 6 часа ще дойдем. Обаждам се, о, аз съм си легнала, моля ви се не идвайте. Нема да отидем, обаче какво да кажем и ние? Господи, искахме да отидем, но не ни приех. А тук какво казва? Който ви приеме, мене приема. Който вас не приема, мене не приема. Мене не приема.
От Чехия се обажда за едно момиче, 22 годишно. Цветомира ли беше? Брат Петре, едно момиче зов за помощ по интернет, моля ви се, посетете го, отидаме ние с Димчо на вратата, излиза майка и на мадама такава, с едно кученце, ръцете, не мога да ви приема. Чакаме да дойде доктор, не мога да ви приема. Да викам от Чехия се обадиха, викате вие зов за помощ, обаждате сам, там хората се обаждат. Идваме да се помолиме за дъщеря ви. За малко ще влезем, се помолим и се излизам. Не, не мога да ви приема. След два дена се обаждат от Чехия, момичето почина. Какво да правим ние? Който не ви приема, мене не приема. Мене не приема. Така е. Който вас приема, мене приема. И това съм усещал това, как едни хора ни приемат, други не ни приемат. Бог да ги благослови тия, дето не ни приемат. Нали, читат, че сме мученици, шарлатани, хулят ни, измислят лъжи против нас. Ако срещу вас измислят такива неща, радвайте се, казва апостол Петър, отдайте слава на Бога и се радвайте за такава участ, че ви се присмиват, че ви подиграват за това, че сте християни. Радвайте. Но ако ви преследват, гонат или ви подиграват заради беззакония, тогава не чакайте, нали, награда. Но ако ни гонат заради това, че сме християни, а обикновено за това съчиняват разни лъжи срещу нас, защото в тях е друг дух и това е духа на Антихриста, който не може да ни помага, да не може да ни търпи. Един ден идва един милия, после разбрах, че се е разболел от диабет и много тежко е бил болен. Идва в... Аз си работя на Тезяфа там, тогава бех бригадир на спирачна уредба, правим спирачки, събираме ги. Главният спирачен цилиндър, там с нали, штуцер и други работи. И той идва и ти ли си най-големия професор тук в завода, бе? Ти ли най-много знае, бе? Ти какво разбира, бе? Ти си никой, бе? Ти си едно нищо. И аз си тананикам нещо, свиркам си и си работя. Той говори, говори, говори. Накрая взема един чук, такъв воен, и като удари по една ламарина там, по на Тезяфа, гръмна там цека. Панас е за глава. Бесяваме твоето спокойствие! И като побегна по пътеката, викам, чакай бе, не бой се бе. Какво го беси? Какво? Какво му направи? Нищо. Не му отговорих една дума. Той ми говори, че аз съм професор. Не съм професор. Аз съм си човек. Нали? Кой го дразни? Защо се дразни? Защото в него е духа на Антихрист. Той не може да търпи християни. Не може да ги търпи. И затова, ако некой не може да ни търпи, изкача и рипа, значи и в него не е Христовия дух. В него не е Христовия дух. И така нека да запомним това изречение. По това ще ви познават, че сте мои ученици. Ако имате любов помежду си. И аз имах един сън за... Чувам там глас от небето, намираме се на руски паметник там и вярващи и се чува от небето глас. Братя и сестри сте, само ако си помагате с мир и любов. Ако си помагате с мир и любов, ако не си помагате, ако се мразите, ако се хапете, казва апостол Павел, да не се изповядете. Да не се изповядете една година. Когато беше земетресението в Скопие, отиваме в една църква в Скопие, празна. И питам сестрата там, жената на пастира. Абе, сестро, какво е станало тук, бе? Защо църквата е празна? Брате, изпълни се Божието Слово. Като се хапахме и изпоядохме се. Едни и други се изпоядохме. Затова да се пазиме да не се хапеме, а да се превръзваме, ако сме охапани. И ако сме наранени, да бъдем такива, че да бъдем, както казва една песен, да бъдем спомагателна ръка и съчувствително сърце.
да бъдем и такива, със чувствително сърце. И затова ви моля за тия, ето тук Любомила, виждате, че не е добре това. Насам, натам, пие си колата, там ходи тая, не е добре. Аз се познавам, познавам родители, те си преминаха. Християни, много добри хора, но майката изповяда. Много е употребявала думата откачен, когато е била още дете. И това е било мода. Той е откачен. Абе, тая е откачена, бе. Той е откачен. И какво става сега детето му? Виждате ли какво става? И към тия хора трябва да бъдем съчувствителни сърца. И други, които идват такива. Да има Димитър. О, не му обръщай внимание. Не е добре човек. Трябва да му се помогне. Трябва да се молим и за тия хора. Тогава ще бъдем християни. На дело. Добре, да се молиме. Нали, аз не съм правил списък на такива, които ще се молиме. Сега казвайте, ако имате някой, за когото да се молиме. Аз предлагам моят проблем. Твой проблем, Господ го знае. Господ да реши проблема на Страваня. Тя е вдовица, Господ е баща и настойник на вдовици, на сираци, на странници, да помогне Господ. Проблема на брат Ивана и сестра Мария, тоя дом, проблема на Розалия, видехте я в събота, получила е пареза, бие я дъщеря и то не е дъщеря и то е дявола е бие, то е демон. То е демон. И за съжаление родителите не искат да признават, че децата им не са добре. Те казват, ами той е инатин, той е не инатин, той е не може, той е обладан, той е измъчван. Лукавия. И като говорим, очистете домовете си, ние не го правим, че имаме желание да ви направим сиромаси. Както Бойка вика, вие сте, ви беше мракобесници. Учите ни да гориме книги. Сега, днеска ми се обади с цар Здравка, тук да ви седи, намерил една книга дома. Народния съд. Народния съд, нали, осъдени са 2730 българи и са екзекутирани всички до един. Докато царското правосъдие е осъдило 1000 партизани и атаци, но смъртните присъди са изпълнени на 130 души, а другите са помилани. А от комунистическия народен съд, от 2730 души не е помилван нито един. Всички присъди са изпълнени. До един са избити. Какво да разсъждава? И се оказа, че в Псаро са го предали неговите другари. Сега вече има документи. Има документи и аз съм гледал филма, когато цара чака в Псаро да напише молба, да го помилват и ще го помилват. А сега намериха молбата на в Псаро. Сега се я намерили в архивът. Ваше Величество, моля ви, ако е възможно, да ме помилвате от смъртна присъда на доживотен затвор. И молбата му е там. А тия от филма казват, той не е поискал да бъде помилван. Той е искал да умре за партията и правителството. То не е верно. И сега излиза всичко след, може след 100 години, но истината излиза. Истината в крайна сметка излиза. И я питам, кога е писана тази книга? 1973-та. Ей, какво ще пиша там? Какво е истината ли ще? Ми пъде в печката. Ама не, може нещо истината. Каква е истина? Всичко е скълъпена работа. Така, и сега ще се молиме за нашия народ. За нашия народ, обаче един писател, брат Христо, казва, ще напиша и ще свърша. Не сме народ, а какво? Да не го казвам. Мърша. Затова е.
Но ние пак ще се молим. Ние сме задължени да се молим. Но този народ не иска да вярва. Не иска да вярва. Господ е заповедал там на вдовицата как да се молим. Ще се молиме. И се надяваме, че рано или късно Господ ще каже, айде по милост тия българи, дай тук да, да ги направим. Какво ще ги направим? То е едно по затворени очи слепи хора, вършат повече врагове и то се натрупва, натрупва като снежна топка, като снежна топка и ако Господ не се намеси, всичко отива, пада. Четех в книгата Ездра, тая неканоничната и Ездра пита Архангел Урия, защо е толкова много злото на тая земя и е толкова малко доброто. И той му отговаря, защото злото е посеяно. Злото е, нали, той му задава някакви въпроси и измери тежината на вятъра, не е такива неща, да той не може нищо да направи. И казва, аз това не мога да го направя. Той му казва, ами ти това не мога да направиш, което е при тебе. А искаш да знаеш това, което е в небесни. Не може да разбереш. Ти си човек земен и може да знаеш за земните работи. Твоя мозък не може да побере небесните. А вие, вика, земните човеци, искате да знаете небесните неща. Не може да ги знаете. Не може да ги разберете. И да ви ги говорим, не може. И той Исус го казва. Ако за земни неща ви говоря и вие не разбирате, как ще разберете небесните? Как ще разбереш небесните, като за земни неща ви говорят? Посеяно е злото и това зло е поникнало и то ще изкласи и ще върви и ще дава плод за наказание. И ще се натрупа, вика, едно огромно гумно от престъпления и той иска, моли се, плаче човека, нали, Ездра, пророк, Господен. Понеже Бог му е казал да пости 7 дена и ще прати ангела си да му говори. И той му говори, защото го е жал му, ама сирация, ама вдовиция, ама старция, ама това, ама на. Посеяно е злото. Злото е поникнало. То ще изкласи, ще даде злите си плодове и ще бъде ожънато и хвърлено във вечния огън. Тогава посеяното ще се посее доброто след това и това добро, понеже то е старозаветен пророк, е Евангелието. И това Евангелие ще се проповядва на целия свят. И то ще се сее навсякъде. Нали? И ще покълне, и ще поникне, и ще изкласи, и ще даде плод. Ще се посее. Колко и да се молиме за един човек, който е посято злото в него, няма да стане. Той трябва да приеме Евангелието. Да приеме Евангелието, за да се посее в неговата душа доброто. И като се посее душа, в неговата душа доброто, злото ще бъде премахнато. И той се моли, пищи, плаче, пости. Бог му каза 7 дена, той 3 пъти по 7 дена пости. Няма да стане. Израел ще бъде разпръснат по целия свят. Израел ще бъде наказан, защото греховете му се натрупаха пред Бога. И сега ние се молим и ще постиме. И тия грехове, които са натрупани от българите, те ще трябва да поженат. Това идва жътвата вече. Тия наводнения, тия катастрофи, това е жътва. Тая жътва идва. Тая пролята кръв тук на територията на България. Тия 300 избити българи сега, бизнесмени, мутри, не знам какви, тая кръв вика за отмъщение. И ние, Господи, абе, нищо, че ги избиха, дай сега прости им на тия убийци, няма проблем. Няма да им прости. Няма да им прости. Ето, ние сме свидетели за Здравка онзи ден. Тя разказа за нейния син. Среща го неговия съученик. Какво правиш? Как ти? Дай ми, еди, колко си пари. Но не мога ти дам толкова пари. Как да не можеш да ми дадеш пари? Праща един от затвора, изпращат един престъпник, стрелява на по него, но не го убива, само го ранява тук. И жена му е за него, убива жена му. И той вика, убиеца е на свобода. А поръчителя на убийството, негов съученик, дето искал парите, излиза от болницата и някой е грамал там на вратата на болница. Получил си ръка, която пролива кръв. А и той убиеца няма да прокопса и той. Нали?
Но Исус го е казал. И сега, извършено убийство, убита е майката на две деца и ние да се молиме, Господи, ми прости му. Моля ти се на тия разбойници и им прости грехове. Как ще им прости? По кой начин ще им прости на тия убийци? Нема да стане. Той го е казал. Исус. Исус го е казал. Ръка, която пролива кръв и нейната ръка ще бъде пролята. Ама Господи, ти можеш, ти можеш на той убиец да му простиш да не му се пролее. Нема да му се пролее и неговата кръв. Той го е казал. Ние ще се молим. Естествено, че ако той убиец дойде тук и се покае, изповяда греха си, аз съм убиец, аз направих това и това, Господ ще го прости. Но иначе няма да стане. И затова ние говорим. Синове, дъщери на убийци, отричите се от бащините си грехове. Почитам, обичам баща ми, майка ми, отричам се от греховете им. Няма да имаш нищо общо с греховете на баща ти и майка. Иначе до 4 поколения. Иначе плащаш до 4 поколения. Добре, кажи. Добре. А не се карате, това е кавалерия, искат и да кажеш. Кажи. По-силно. Теодора. И обаче, всъщност, искам да я представя последния начин, че молбата ми е Господ да й говори, защото аз вярвам, че ако Бог й говори, това ще бъде изцеление за тялото й и това представям. Да. Така е, когато ние говориме, може да не ни чуят, но ако Бог заговори, той знае как. Да. Дали на сън, дали във видение, дали чрез обстоятелства, дали чрез друг човек, Бог знае как да й говори. Нека да й говори Господ. И Словото не да казва, Бог изпраща Словото си и ги изцеля. А и да продължим да се молим, да, Теодора. Да, но представям така пред Бога, пред вас, с тази Бога да й говори, вярвам, че това ще е спасително за душата. Добре. Ами, днеска се наложи, остат поведа до сега, съм напрекъснато по софийските турници, ако кажат, че пет линейки чух и минаха по края, няма да излъжа сигурно. И аз като чувам линейка така в пътя си, Господи, повинаме в грешките. Обаче този път чувам, Бог работи. Бог работи. Това чувам. Като мине линейката, Бог работи. Бог ли няма Бога? Бог работи, да се молим и за тия лекари. Вие знаете колко лекари са прибити от бой и министъра е наредил линейките да не ходят по ромските квартали, защото там ги бият. И сега с нощи гледах това Кънчев, нали, от Евророма. Как може, вие, това е дискриминация. Ми, колко лекари прибиха от бой? Колко лекари прибиха от бой да се оправят? Разбира се, ние не можем да бъдем такива дискриминатори. Но ако има доброволци лекари, нали, да отидат да ги бият там, когато отидат при викат за бърза помощ, да отиват, но те не искат да ходят хора. Не искат да ходят, защото ги прибиват. Те отиват да им помагат, да ги свещават, да ги спасяват, те ги налагат и ги бият. Какво е това? Какво е? Простотия. Това е простотия. Баба и тлък. Ние ще им дадем да се разберат на докторите. И какво ще им дадете да се разберат? Ще спрат да идват при вас и тогава ще видите какво ще им направят. Какво ще ви направят? Така, ще пищите. Ще намирате начин сами да си се прекарвате до болниците и тогава ще ви помогнат. Разбира се, не е редно. Какви ще да си? Роми, турци, всеки човек има нужда да бъде помилван. Ама какво да правим сега с такива хора? Бог ги е търпел на времето тия племена. Ние се чудим и аз съм се чудил. Ферезейци, какви беха там, филистинци, 400 години ги е търпел да се опомнят и да се свистат. И не са се опомнили и накрая казал, айде, ометете земята, очистете земята от тях. Очистете земята. 400 години. И нас ни търпи. И ни търпи, ние се молиме, викаме, викаме, той ни търпи. И виждаме какво става с България.
от едни от първите места в Европа по стандарт, сега сме на последно. Не, направо сме на последно в Европейския съюз. Сега говорят по телевизор, ще дишаме праха, вика на румънците. А румънците беха зад нас. Защо ще им дишаме праха? Защото румънците въведоха вероучение. Излезна патриарх и каза, аз съм бил информатор, не мога да бъда патриарх. Точно ти ще бъдеш патриарх, защото ти признаваш и се каеш. Ти въведоха вероучение, погледнете, пуснете си интернет и вижте румънски църкви. Пълни са до вратите и като пеят, не пеят като нас да мрънкат, нали? А като пеят, пеят. Живот има в песните. И естествено, че Бог ще ги благослови. Така ще бъде. И да се молим и за нашите управници, дай Боже Господ да ги вразуми, но не може, ако управниците не са християни, те си гонят техните цели. А техните цели са материален просперитет, богатство, слава, репутация. Малцина са тия, дето се погрият за народа и за сиромашията. Но да се молим да се разреши и този проблем с бързата помощ за ромите, защото и те са наши сънародници. Може да са друг етнос, но са български граждани. И турци, и арменци, и какви ще да са да им се помага. Но това, защото нема... Питат го Чирков, ако в Германия некой турчин или друг, или ром, или беше нанесъл тоя побой на лекаря, какво щеше да стане? Нямаше ли излезе от затвора? Това щеше да му се случи. А тук нашата е ми, той е бил пиян. Е, какво като е бил пиян? Е, какво като е бил пиян? Посегне на длъжностно лице, да посегне на лекар. Такъвя трябва да бъдат законите, все едно, че посега на полицай. По същия начин. И да се молим да се реши този проблем. Нито искаме да ги отсечат, да не ходи бърза помощ по махалите, нито искаме па да страдат и да бият лекарите. Тия лекари се грижат за здравето и те ги пребиват от бой. Кво е това? Добре. Само да довържа това, което ти говориш. Някъде прочетах, че сега, като се налагаш, полиция ще ги придружава, за да бъде работа с чето точно. Ама дали ще ги придружава? Как пишете, не знам. Ама как ще пише, брат Христо, в Долно Камарци нема нито един полицай. В Негушево има ли? Не съм виждал. Ама нема по селата ни един полицай, бе. Кой ще ги пази, ще ги придружава? Няма. А ние това пак... Ще си организират, бе. А? Ще си организират фирма, ще дадат по 2, по 5 лева на месец, ти ще организират. Ще си направят един полицай. Много се лако правят вече. Оставим пред Господа. Много се лако правят. Даме да се разреши това. Много ви средства трябва, да ви ние ще ги платят. Еми няма начин друг. Няма начин. Ние ще ги плащаме на ромите да ги охраняват полицаите. Вижте си, това получен си. Християнско събрание. Няма правие, това е. Е, сега чек обича, трябва да ги обичаме, независимо от всичко. Не ме обичай. Е, ни обичам ги на... А до ти чупат главата, ще питам как ще ги обичаш, а? Искаш ли? Да ти чупат главата и ще питам после. А? Затова сега предлагам моя проблем. Брат Петър, ти предлагаш на приказки, ти казваш. Какво? Пак ти казваш, ти чупат главата, и ще ги обичай. Чакай сега да се казва. Като говориш, ще пребият. Аз не говоря, като говоря сега, говоря по специален начин. Почти да се надукат. Няма какво ми обясняваш, ти се ми обясняваш. Мога ли да представя нужници, брат Петър? Не те задължавам тебе да задам, брат Мирчо, да се молите. Аз ги представя, защото знам, че когато двамете на събрали Господа, моите нужди ги представя. Те са седем области конкретно. Много е труден въпросът. Предлагат това Кънчев ли, къв беше техния представител? Цветелин Кънчев. Да назначат роми полицаи, които да придружават линейките. Не знам как, на коя страна ще затанат ромите полицаи, като се избият. Това са само... Сега това злото са посеяни, сега това зло е склад. Еми ето го, това зло тръгва. Това зло тръгва. Един кмет на Буковлък беше фанал престъпника и го беше вързал
на стълба да го видят птичките. И после го е пуснал. Да го видят кой е кралят. Не му говори на брат Тодор. На брат Тодор не му говори. Панчо, едно това брат не му говори, че той отишъл да се оплаче на полицията, неговото село, и отишъл да пита, абе къде е полицая? Полицая вика, държи една кръчма и слугува на разбойниците. Носи им ракията, носи им салатата. Полицая носи салатата, а те са му клиенти. Клиенти са му, това е. Кажи му Тодор, лъжа ли говоря се? Отива да се оплача на свещеника, свещеник извадил пистолета, бам-бам във въздуха. Абе, дело попе, какво правиш? Вика, аз носа пари в мен и трябва да имам пистолет. Ма как свещеник ще има пистолет, бе? И той си взема това багажа от село и зареза и се оправил. Някога имаше поляк. Поляк пази полето. Горски пази гората. Полицай, вътре в селото полицай, който като пане некой разбойник, го закара заедно с това, дето откраднал там пред площада да го види цялото село. Ми хората не крадеха и цялото село знаеш, и аз знаех, имаха две семейства имаше в селото, дето крадна. Дето ги знаят цялото село. Другите не пипат, не крадат. Сега не имаш доверие на никого. Защо? Защото семето на злото е посеяно в душите на децата, на възрастните и то върви нагоре. Децата ги питат, какъв искаш да станеш моето момче? Питат го журналист. Искам да стана мутра. Детето иска да стане мутра. Нема да стане учител, космонавт или нещо друго, или футболист, мутра иска да стане. Добре, времето мина. Да се молим. Да се молим за защита на много наши брати и сестри. Сега тая сестра Данче да прощава и на вас ви казвам, бърза Димчо, бърза Евгени, да дойдем, отиваме 6 часа, идват у нас да отидеме. Оговорили сме се понеделник да отидеме, тече и там. Аз теб мислех да те викам да видиш там неко, където е водомера, нещо да се направи някакъв, нещо да се затваря там. Обажда ми, нощите, викам, аз съм си легнал, а вика друг път. Друг път. Е, какво да правим ние? Искаме да помогнем, обаче, хората. Безотговорна работа. Така карат без. Да се помолиме за двама студенти, че са катастрофирали Иво и Ива. Иво и Ива. Момичето е щупена кост тук на черепа, имала е хематоми, но има успешни операции, подобрява се. Изфарчало е от колата заради дупка на магистралата. Момчето е... Ами Господ да пази. Тръгвайте с молитва по тия магистрали. Господи, слава да бъде на името Ти. Стоиме пред Тебе и вярваме и изповядваме, че си много милостив и много жалостив и затова Те молиме да погледнеш милостиво над нас. Да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда, да ни развалиш от всяко зло. Господи, помилвай ни. Особено Те молиме за тия домове, които са тероризирани от сатана или от човеци. Господи, молиме Те за тия мъченици, обладани от болестни, зли, нечисти духове и бесове. Развързвай ги, утешавай ги. Подобрявай състоянието и молиме Те за Любомила, развържи освободия, това е лъжлив дух, който е мами. Молиме Те за Димитър, развържи го Господи от този комунистически дух, който го е примчил и го е вързал с веригите на мрака. Молиме Те Господи за всички Твои люди, които са притеснявани, гонени заради името Ти. Молиме Те за тия Твои люди, които ги... Хулят им се присмиват и ги подиграват и те търпят поругание. Ние Те молиме да им дадеш сила и радост да ги изпълниш, Господи, да бъдат повече от победители заедно с Твоето име. Молиме Ти за Твоя проблем в България с ромите, Господи. Министъра е наредил бърза помощ да не ходи по махалите
защото лекарите ги налагат и ги бият, а тия, които посегат да бият, разбира се, не можем всички да словим под един знаменател, защото там има и наши брати и сестри, които може да страдат, които може да имат нужда от помощ, но ние те молиме за тях бързата Божия помощ да бъде над тях и да ги пази. Божия Дух да ги ръководи и да им помага. Господи, а побойниците, разбойниците, крадците, разкривай ги, изобличавай ги и както е писано в Божието Слово за това, полицая носи меч, за да наказва всички злосторници и да пази добротворците. И затова ние те молим всички добротворци, били българи, роми или арменци, евреи, да ги пазиш, Господи. А злосторници, българи, роми, евреи, да бъдат наказвани, изобличавани. Господи, слава да бъде на името ти, молиме те да действаш в България със сила, с власт на тая държава. Поеми ръководството на България. Ние желаеме ти да бъдеш нашия президент, нашия цар и господар, нашия министър-председател, да бъдеш нашия ръководител и учител. Господи, слава да бъде на името ти и помогни ни да изпълним тая твоя малка заповед, но тя е най-голямата, да се обичаме като сродници и човеците като видят нашата любов да прославят нашия и твоя небесен Отец. Господи, помогни ни да ходим в светлината и да не се препъваме поради хитростите на лукавия, поради хитри измислотини на лъже учители, на лъже професори. Господи, помогни ни да се държим за истината и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, помогни ни да не бъдеме като ветропоказатели и да чакаме да видим откъде ще дух на вятъра, за да съгласим с тия, които идват на власт. Който и да дойде на власт, ако е нечестивец, изобличавай го. Молиме те да издигнеш управници, благочестиви люди, които имат страх от Бога, които обичат този народ, макар и грешен, но го обичат. Господи, помилвай ни. Молиме те за проблема на сестра Ваня. Ти знаеш този проблем, Господи. Той може да бъде разрешен, когато ти се намеси, защото си праведният съдя. И те молиме праведно и справедливо да отсъдиш. Молиме те за дома на сестра Мария и брат Иван. И там гори огън, който само ти можеш да потушиш. И затова ние те молиме този огън да угасне. И тия нечестиви духове да напуснат дома на сестра Мария и на брат Иван. Мир дай в дома им. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти. Молиме те за сестра Теодора. Дай съвършено изцеление, Господи. Изцели от този лукав, нечестив дух. Княз на болестите, свържи го, заповядай му да се махне от тялото и да престане всяка болка и всяко страдание в тялото и тя съвършено да бъде възстановена. Може би тя се притеснява от нас, може би се и говорили да стои настрани от нас. Каквото и да е, ние те молиме ти да й помогнеш и да я благословиш. Молиме ти за тази сестра Данчето, която с нощи не пожела да ни приеме. Помогни да се помири с съседите си. Молиме те, Господи, и за другата Данче, която има приятел с еврейско потекло и нейните роднини негодуват това, че бабата на Ивайло е еврейка, но ние знаем от словото ти, че при тебе няма юдей, няма грък, но всички сме едно в Христа Исуса. И ако е волята ти те да се съберат и да създадат семейство, разпръсни всички пречки. Благослови Ивайло, доведи го до покаяние. Господи, помилвай го, той да не се срамува, а тя да не се страхува, че в него има еврейска кръв. Господи, помилвай го и благослови го, защото той е от твоята етнос, Исусе. Слава да бъде на името ти. Помилвай това момче.
и благослови го. Господи, помилвай ни, молиме ти за сестра Мария, която е в Италия, помилвай я, укрепи здравето и силите, молиме ти за нейния съпруг Милен, изцери го и помилвай го, молиме ти за Хавина в Лондон, помилвай я и нея, благослови я, благодариме ти, че нейния баща си е намерил работа, но има проблем с крака, боли го крака и цери крака му. Благослови и майка, и благослови целият дом. Господи, благослови Никола, брат Никола в Чехия и семейството му, Русица, двамата му синове и внуците. Помилвай ги и благослови ги. Молиме те за Николай в Сингапур, молиме те за Диана, Господи, и цари от това заболяване, мир дай в душата й. Благослови ги, помилвай ги. Не знаеме какво е това видение, което е дадено на брата, че пият някаква жълта вода, да не се заблуждават нещо, да не са попаднали на някакво лъжливо учение от източните религии. Очисти ги, откри им истината, ако имат такава книга, насочи им погледа да изпърлят от домовете си. Молиме те, сестра Здравка, от Божурище, смело си дай тия книги, които ги е накъсала и свърлила, някой я е страх, жал е за тия книги и дявола не й дава да ги свърли, и то точно тия, които са пълни с лъжи. Помогни да вземе решение в сърцето си и да очисти дома си. Благослови всеки един от нас, помилвай ни, пази ни, Господи, ръководи ни, изпълвай ни със здраве и сили, молиме те за сестра Полина, пълно и съвършено изцеление на щитовидната жлеза. Молиме те, съвършено изцеление на щитовидната жлеза на Елия. Господи, помилвай ни, Сине Давидов, смили се за нас, за всяка предложена нужда на това място. Ние те молим да погледнеш милостиво, мило за брат Георги и Теменушка, ти знаеш нуждата за това. Момиче Господи и дъщерята на Теменушка, молиме те за кръчето и цери коляното й, и цери очите й. Помилвай я, Господи, смили се за нея, докосни се до нея, укрепи здравето и силите й. Господи, помилвай я, слава да бъде името. Молиме те, Господи, за Калинка от Добрич и за нейната дъщеря и за нейния дом. Молиме те за брата и сестрите в Гецово, в другите места, където сме ги посетили, в Пещера, това семейство и сестрите и братята. Молиме те за всички наши брати и сестри в България, от всички вероисповедани деноминации, наши брати, сестри, християни, помогни ни да си помагаме с мир и любов. Та като видят неверващите, да се замислят, да се замислят и да познаят, че ние сме Твои ученици, Исусе. Това искаме, да бъдем Твои ученици. Не искаме да бъдем ученици на този и на онзи, а Твои ученици. Затова те молиме да влезнеш в нашите домове с Твоя мир, да влезнеш в нашите сърца с Твоя мир. И нека Твоя мир да пази стражи на умовете ни и на сърцата ни. Дай ни съвършен, но здраве, дай ни и съвършен мир, дай ни и съвършен дух, да пазиме чистото и свято Евангелие. Смили се над нашия измъчен, но и много грешен народ. Помилвай народа ни, Господи, 300 хиляди армия от 300 хиляди наркомани в България. Молиме те, Господи, погледни милостиво на тая армия. Не я изтребвай от земята, но дай да проникне Евангелието в душите на тия хора, да намеря спасение на душите си, изцеление и освобождение на духа си и на телата си. Господи, помилвай ни. В Твоите ръце се оставяме. Сине Давидов, смили се за нас. Слава да бъде името Ти. Амин.
Ако има нещо. Като каза да се обичаме, та и е най-малка, е най-голяма заповед, за момент видях един такъв букет, ама то не може да рече, че букет толкова увехнал, че чаже изгнил е така плюмнал. Любовта е увяхнала. Всичко това, което направи, ние мислим, че това е дело на Святия Дух, нали, тия разкрития, шпиони, доносници, не знам какви, всичко това е работа на противника, за да мога да се... Да нямаме доверие на никога. И един друг да се подозираме, това шпион е моя доносник. Господ им нямаше доверие, обаче пак ги обичаше. Еми нямаше им доверие, защото знае кой има в тях. Ама той е Господ. И той Господ и на когото иска открива. И като каза измъчен и грешен и много грешен народ, виждам, брат Петре, приклад, спусък, част от оръжие, ама пушка ли е, какво е нататък, не мога да разбера. Част от оръжие ли е? Само част. А, приклада с спусък, ама напред пушка ли е, автомат ли е, не мога да видя. Еми така е, България продължава да произвежда оръжие и се чуди, що работи на оръжие. Може би части от оръжие, нека да ги сглобяваме. За сестра Ваня. Значи виждаме една заседателна зала, подобна на тази в Народното събрание. Да, и решава проблем. И един мъж стои прав. С черен костюм стои прав. Предполагам, че става прост за съд ли нещо от сорта. Да, да. И това може да е някой магистрат, който просто ще разреши проблема. И за тези хора, които искат да се оженят. Значи виждаме една булка в бяла рокля, един мъж в черен костюм, който е гледа. Това гледа вижда. Булка. Обърнал се към нея и я гледа. А, чуди се, какво да прави. Това. Трябва да решава. Така е. Той се чуди какво да прави, защото не го искат, понеже е имал еврейска кръв. Своеверие. Кажи се. И така прекара няколко години при тях, те го биха, вършляства, крадаха го, помозиха го. Той се беше към Балтийската църква в Варна и те му помагаха. И в крайна сметка започнаха да идват ромите в много роми, чрез него повярваха. И започнаха да посещават Балтийската църква и сега се направиха цяла голяма ромска църква, само такава Балтийска. И искам да благодаря на Господа за тях и за мои приятели. Моите приятели, Ласко, Варненските ромите и ходят там. И за мен това е голяма мисъл от Господа, че Господ изпрати този чужденец да пострада сред тях, да ги изтърпи, да даде плод. И те са чудесни хора, хора на училище, с предмети, с униформички, пеят песни. И са за светлина пред другите роми. И това е една свидетелство за мен е голяма радост, че Господ достигна до ромите. Вместо да отида, аз да достигна до тях, трябваше да дойде някой да реши на земя. И така, нека Господ на мен да ми даде мъдрост в това. Понеже имам ромите на сърце, имам приятели с тях, повярвалите роми са много хубави хора. Нека Господ да ги благославя, братите ми са тези роми. И тази нова църква. Амин. Аз съм ви разказвал за Кипър, че там има 5 така наречени български църкви, но там роми, българи и турци, които са
излезнали от България и турци, роми и българи, заедно се събират, заедно служат, заедно се молят. Нали, един пастир е българин, другата църква е ром, другата е турчин, но се събират и се молят и са като братя, като сънародници. Как може там, в Кипър, тая държава да се понасят, да се търпат, тук не може. И аз съм го питал един от пастирите, защо така? А той казва, защо ти не знаеш, че ние ромите сме на касти. Ние сме на касти. Има роми, които са интелигентни, образовани, има хора с висше образование и така нататък. Те са като в Индия. Има касти, които са много долу, не може. Те не могат да се правят. Те се учат да крадат, да лъжат от малки, го учат да крадат и да лъжат. Ама не е само ромите. Вие сте гледали тук някакъв сега по телевизията, който нали, някакви близнаци там бият някакво момиче, по действителен случай разказват. И отидат при бащата на тия побойници, той, аз съм ги научил да се бият. Да се бият и да ги търкарят наред. Как ще ги учиш да бият децата? И той, бащата на момичето, плаща на един там да ги набие тия близнаци, обаче баща им и те го връзват го. И полицията се занимава с тях и накрая осъдиха бащата на момичето. Да, да го действително осъдиха бащата на момичето, защо се саморазправя. И какво да направи? Да остави да пребият детето. Какво да правим с тази правда?